Джо, да. Пусни малко горна и се опитай да обереш долна. Пусни горна. Ей сега като улекни, сега улеква. Сега. Трябва да се преведе малко на център, няма. Добре, трябва стърчка. Мари, разпочти там. Като олеква на глисажа. Чакай, като олеква. Стига, Данчо. Тя го спори. Не. Шесте. Само ми стоите отпред, искам да си виждам носа на лодката. Облегнете се към бордовете и някъде другаде. Не знам, аз